приятели, аз съм Джем. Днес ще ви покажа много интересен трик, много лесен. Но преди това да кажа, че моята страница вече има и във Facebook. Значи може да я гледате. Долу в описанието ще дам име във Facebook, как се нарича моя канал. И сега да не ви бавя повече и да почнем с клипа и с фокуса. Да разбъркаме малко. Ето така. Сините върху шофа. И сега зрителят, който ми гледа, да каже стоп. Например е тук стоп. Аз тъпвам него най-долната карта, дето казва той стоп. И сега ще се опитам да позная коя е картата. Тази карта, мисля, че Асопика познах. Как се прави този трик? Много лесно, трябва само да сте запомнили най-долната карта, в моят случай Асопика. Но как се запази, когато аз направих разбъркване? Много лесно. Когато правя разбъркването, аз пускам първо частта с масото и пускам малко карти, после пускам другите карти и ето, масото пак ще остава. Но как да го издърпам? Когато зрителя каже, например, някъде стоп, ето тук, вие виждате в правенето на клипа, вие виждате, че палеца не ми се вижда, а той всъщност е така, ето тук. И когато той каже стоп, ето тук, фащате тук и ето се тук и с палеца фащате само най-долната карта и я издърпвате и Асопика. И да ви покажа още едно нещо, да не се объркате. Когато направи някъде стоп, вие не показвате, защото той ще забележи, че вие не сте издърпали тази карта, която той каза там да спрете. Затова, когато правите така, просто той като каже стоп, издърпвате най-долната карта, както ви казах, и ето Асопика. Благодаря, че гледахте този клип. Следващият ще кача, знаете, когато имам време. И до тогава!